О, мама, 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 Zali fatat kazanlık Hangi ney Ali Bossa na Șotlandia. O, mama, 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 lei, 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 hangi Zali dumana tot kazanlık Daj Romnile skiri fată și un dușman Ame naștit pe revan Vali gărmina de țata mi Zvezdoi Kadir von si командвати Шотландия. Али и факта влиза, всички гледат само него. Вижди се уверено, знае кой е неговото его. Али и факта сбита прави, всеки клип е хит, няма никаква стихия. Светлини, камери, реди за тренд. Тук се ражда новия TikTok легенд. Паламарка, това е стената. Али и факта, те са темата. TikTok гърмят, няма кой да ги спре. Най-добрите тук всички знаят къде. Скролваш надолу, пак са те. Милиони гледания, няма не. Коментари хвърчат, лайкове валят. А всеки нов клип пак ще избухнат пак. На TikTok са, нека се знае кои са те. Отказан влак до световен край. Правят история кадър по кадър план. Нека сме, това е труд и игра. Омарка в сърцето, това е сила. TikTok са машини, легенди си остават все. Улиците светят, вайб е безмерен. Али това навлиза, всички гледат само него. Пиши сте уверено, знай кори неговото его. И Али сбита прави, всеки клип е хит, няма никаква стихия. Светлини, камери, реди за тренд. Се ражда новият